Какво става, хора, добре дошли в новият ми клип? Немалко от вас ми писахте в Instagram и ме помолихте да направя клип, в който показвам тренировка в къщи, изпълнена само и единствено с дъмбели, понеже поради една или друга причина много от вас разполагате с дъмбели в къщи, било то наследство на баща ви и дядо ви или по какъвто и да било друг начин сте се снабдили с дъмбели, което е супер и в интерес на истината, това, което аз съм забелязал до този момент е, че наистина много хора разполагат с дъмбели в къщи. И то дори хора, които по принцип не тренират, което е доста интересно, но в същото време е супер, че може да използвате дъмбели като средство за тренировка, тъй като дъмбелите са едно такова страхотно средство, чрез което може да натоварите цялото тяло и то по различни начини. Така че това, което аз ще направя в днешният клип, да ви покажа най-различни упражнения за всички мускулни групи, изпълнени с дъмбели, за да може да взаимствате от тези упражнения и да ги приложите във вашите тренировки вкъщи. Честно казано, аз доскоро нямах дъмбел, но мъжът на сестра ми услужи с дъмбел, понеже той имаше вкъщи, който дъмбел не ползваше, така че общо взето вече си имам дъмбел, който е с обща тежест почти 30 кг, което бих казал е доста стабилно. Мога да се натоваря доста добре с такава тежест и ако трябва да съм честен, предпочитам доста повече тренировките с истинска тежест като дъмбели, отколкото просто с ластици, които вече имам така или иначе, така че в случая сега си комбинирам ластиците и дъмбела и се получават добри тренировки. Ако вие случайно разполагате с дъмбели вкъщи, няма откъде да се снабдите с такива в тези обстоятелства, то това, което може да направите, просто да използвате вашето въображение и да си създадете един такъв дъмбел, дъмбели или просто някаква тежест, което може да направите като напълните бутилки с вода, за да може да, нали, се получи някакви тежести или пък да напълните раница или сак с каквото ви дойде на ум. Книги, камъни, дрехи, общо взето всичко, което тежи, да сложите в тези сак или раница и ще се получи тежест, с която може да изпълните всяко едно от упражненията, които аз днес ще ви покажа в този клип. Това, което ще направя, е, че ще разделя упражнението за всяка една мускулна група според функцията на съответната мускулна група, тъй като това е идея, която ще взаимствам от клип, който гледах вчера на Джеф Нипър, тъй като той беше направил следното и наистина идеята доста ми допадна, така че аз ще направя също нещо. Ще разделя упражненията на упражнения за долна част, т.е. крака, бутащи упражнения, дърпащи упражнения и изолиращи упражнения, като в края на видеото ще ви споделя как можете да комбинирате тези упражнения и всъщност как един вид да си създадете тренировъчна програма с тези упражнения според начина, по който искате да тренирате. Било то цяло тяло през седмицата или горна-долна част или бутащи, дърпащи крака. Така че изгледайте видеото до край и ще разберете. Преди да започна с упражненията, искам да споделя това, че ако вие не разполагате с достатъчно тежки дъмбели, а дъмбели, с които може да направите доста повторения, било то и 30, 40, 50 и нагоре, то това не означава, че вие не трябва да правите толкова много повторения, защото изследването показва, че е много по-добре вие да тренирате до отказ дори и с повече повторения, отколкото просто да спрете на половината, където няма почти никакво натоварване. Така че просто правете най-доброто максимум на това, с което разполагате, което можете. Това е много по-добрия вариант, отколкото да не правите нищо или да го правите на половина. Първото упражнение, което ще ви покажа, е български клек, като това е едно от хем любимите ми упражнения за долна част, хем най-омразните, просто защото наистина чувството, докато го изпълнявате, е малко неприятно, просто защото натоварването е доста голямо, парането и въобще цялото напомване причинява дискомфорт, нали, което пък от друга гледна точка е супер, защото упражнението е ефективно. И също така, ако трябва да съм честен, в началото, ако нямате практика с упражнението, то стабилизацията ви ще куца, така че очаквате да имате проблем с стабилизацията, ако не сте изпълнявали това упражнение до сега, но пък не смятам, че това е нещо, което трябва да ви спира, защото разбира се, всяко едно нещо с практика се подобрява, така че със сигурност, ако изпълнявате това упражнение в дългосрочен план, ще се подобрите в неговото изпълнение. Като в случая предимството на българския клек и всъщност причината да го препоръчвам, защото смятам, че това е най-добрата вариация на клек, която може да изпълнявате в домашни условия, е, че натоварването се разпределя главно върху единия крак, докато го изпълнявате, а не върху двата, както е при стандартният клек. Съответно, може да натоварите много по-добре долната част на тялото, отколкото ако изпълнявате стандартен клек, при който, ако нямате достатъчно така голяма тежест, която да използвате като допълнителна такава, не просто на тялото ви, то най-вероятно няма да се натоварите добре. Така че българският клек е наистина по-добрата опция, отколкото стандартен
леко, освен ако нямате достатъчно тежести. Аз в случая няма, така че използвам дъмбела, който имам, като го поставям пред гърдите, тъй като просто имам един дъмбел, но ако разполагате с два дъмбела, може да хванете всеки от тях в страни на тялото ви и да изпълнявате по този начин. По този начин българския клек, но ако трябва да съм честен, това, което забелязах, е, че когато държа дъмбела пред гърдите, съм много по-стабилен, отколкото когато държа дъмбели в двете ръце. Отстрани, така че просто експериментирайте, пробайте и вижте случая за вас, кое работи по-добре. Второ упражнение, гоблет клекове с повдигнати пети. Като при гоблет клековете отново дъмбела трябва да е по начина, по който го изпълнявам. По начин, по който изпълнявам български клек с дъмбел пред гърдите, като идеята на повдигнатите пети, което може да направите чрез някакъв вид платформа или пък книга, общо взето може да поставите каквото вие желаете, за да повдигнете петите ви, но идеята на повдигнатите пети е, че центъра на тежестта се измества и натоварването преминава повече върху предните бедра, отколкото останалата долна част на тялото. Съответно може да натоварите много по-добре предните бедра, защото упражненията чрез повдигнатите пети се затруднява най-малко. Но това, което искам да кажа, е, че ако случайно имате проблем с коленете или са ви слаби коленете, може би това не е добра опция за упражнение, което вие да правите, но за мен лично окей, нямам проблеми на този етап, защото така е, че тежестта не е много, а изпълнението на упражнението може да бъде допълнително затруднено с леко пулсиране в долна част или просто по-бавни негативни, за да се натваря по-добре, и бих казал, че се получава супер, така че определено го изпробвайте тези от вас, които нямате някакви проблеми с коленете. Трето упражнение – напади, като съответно нападите може да ги правите напред, предни напади или назад, задни напади, като при предните напади акцент е предното бедро, повече се натоварва предното бедро, отколкото задното бедро и глутеуса, докато при задните натоварвате повече глутеуса, т.е. дупето и задните бедра. Като друг плюс на задните напади е, че натоварването в коленете е доста по-малко, отколкото при предните, така че отново, ако имате проблем с коленете, по-добре правете задните напади. Четвърто упражнение за долна част, румънска тяга с всеки крак по-отделно, както показах и наскоро в един от моите последни клипове. Това упражнение е супер. В този съответен клип, нали, това упражнение го изпълнявам с ластик, но може да го изпълните и с дъмбел, както виждате на екраните в момента, и наистина се получава супер. Разтежението и натоварването е доста добро, но отново тук в началото, ако нямате практика с упражнението, ще имате проблем с стабилизацията, но това нещо ще се подобри с времето, с практика, така че това е едно страхотно упражнение, което може да изпълнявате. Дори без тежест, може би ще се натварите доста добре, защото наистина се усеща се супер. Пето упражнение, хип тръст на един крак. Тук идеята е също както при българския клек, тежестта да бъде прехвърлена само на единия крак, което съответно затруднява движението, увеличава натоварването, защото ако трябва да изпълнявам нормалния хип тръст с двата крака, то със сигурност тази тежест, която имам вкъщи и всичко, което мога да използвам, няма да ми стигне, тъй като последно в залата правя хип тръст с 150 кг, така че сами разбирате, че в случая хип тръст на един крак е много по-добрата опция за мен. За някой от вас хип тръст на два крака с някаква допълнителна тежест може да е напълно окей и да ви натоварва добре, но в случая смятам, че за повечето от вас, тези от вас, които в крайна сметка имате някаква практика с тренировките, хип тръст на един крак е по-добрата опция. Дори за някой от вас без допълнителна тежест, хип тръст на един крак може да се усети доста натоварващо. Преминаваме към бутащите движения. Първото упражнение, разбира се, е лицеви опори с тежест, като в случая тази допълнителна тежест при мен идва от това, че дъмбела може да се разгуби и да използвам дисковете като допълнителна тежест, която да поставя на горната част на гърба си, но ако вашия дъмбел не се разглаби или просто нямате дъмбел като цяло, то може да използвате вашата раница, в която да сложите дъмбела, който имате, който не се разглаби, или просто да сложите в раницата някаква допълнителна тежест, така че лицевите ви опори да станат малко по-трудни, отколкото просто със собствено тегло, ако може да направите много повторение със собствено тегло. Като лицевите опори са супер, няма смисъл да навлизам в детайли, натоварват гърдите, натоварват и добре раменете и трицепсите, така че смятам, че това е едно задължително упражнение, което да изпълнявате вкъщи по време на карантината, с което да се натоварите добре. Второ бутащо упражнение – дъмбел преси, които дъмбел преси наподобяват избутването на дъмбели
от LED в фитнеса, което предполагам много от вас, които тренирате в фитнес зала, изпълнявате. Като в случая тук това, което трябва да направите, че за да можете да докарате изпълнението на лежанка в залата, е да повдигнете вашата горна част, вашият гръб на някакъв вид платформа. В случая това може да бъде раница, напълнена с някакви неща, така че да може да се използва като платформа, може да бъде куфър, може да бъде сак. Общо взето с каквото разполагате, някой от вас може би разполагате и с лежанка в къщи, което пък е страхотно, аз в случая нямам, така че използвам каквото мога. Трето бутащо упражнение, рамени преси, които рамени преси предполагам немалко от вас изпълнявате по принцип в залата, като съответното упражнение може да правите в изправено положение, което съответно натоварва малко и коремните мускули, тъй като изисква стабилизация в ядрото, което е готино, може да ги правите от седнало положение, за да затрудните малко движението. Може да ги правите и под някаква друга форма, т.е. друг вид вариация на рамени преси, както са Арнолд пресите, за да вкарате малко повече обхват на движение и да увеличите натоварването. Експериментирайте и вижте кое повече ви допада. Аз лично се изпълнявам стандартните рамени преси от изправено положение. Четвърто бутащо упражнение, Diamond Push-ups или на български диамантени лицеви опори, което нали, съответно е вариация на стандартните лицеви опори, просто в случая тази вариация натоварва повече трицепсите, отколкото гърдите, като допълнителна тежест, отново може да ползвате това, което ползвате при стандартните лицеви опори. Преминаваме към дърпащите движения, първото от което е гребане с дъмбел, което е едно страхотно стандартно упражнение за натоварване на гърба. Това, което мога да ви дам като съвет в случая, е да използвате някакъв вид платформа, на която да се подпрете, да подпрете ръката си, да подпрете гърдите си, ако измислите такъв удачен начин, че да може да не читвате много в крайна сметка и да може да се фокусирате върху натоварването на гърба. Като друг съвет, който мога да дам, е да не дърпате дъмбела право нагоре и да го пускате след това право надолу, защото съм забелязал, че много хора изпълняват по този начин гребането с дъмбел, обаче не смятам, че това ефективно натварва гърба, а натоварва бицепсите до голяма степен, така че по-скоро тук това, което трябва да направите, е да отпускате дъмбела надолу и напред, след което да дърпате назад и нагоре и да се получава не права линия надолу и нагоре, ами лека крива, сякаш задолявате дъмбела, както може да видите на екраните, понеже този начин на изпълнение е много по-ефективен и много по-добре натоварва гърба и не толкова бицепсите. Второто упражнение е pullover с дъмбел, което упражнение натоварва по-концентрирано латисимуса, широкия гръбен мускул, перките, ако искате така го наречите. По принцип аз лично не харесвам това упражнение много-много и не го правя в залата, но след като няма друга опция вкъщи, то пак това е по-добре вариант, отколкото да не правите нищо за гърба. Това, което мога да ви препоръчам, ако имате лост да си правите набирания, ако може да правите набирания или просто да правите негативни набирания, ако не може да правите стандартните набирания, но аз лично не разполагам с лост, така че това е една не лоша вариация за натоварване на широкия гръбен мускул. Преминаваме към изолиращите упражнения, първото от което е разгъване в страни с дъмбел, което е едно страхотно стандартно упражнение за странично рамо, предполагам почти всеки един от вас го е виждал, така че нищо особено тук. Това, което мога да дам като съвет, е да се фокусирате на това да спускате контролирано и да не спускате максимално до толкова, да не се губи натоварването, да не се губи напрежението. И другото нещо е, че може да изпробвате вариацията Butterfly Races, която съм показал в моя предишен клип, която смятам, че е по-добрата вариация на изпълнението на упражнението, отколкото стандартната такава. Второ изолиращо упражнение, разгъване с дъмбел над глава или френско отлегнало положение. В случая смятам, че когато искате да натоварите добре трицепса, трябва да имате задължително поне един път седмицата упражнение за трицепс, което да изпълнявате над главата, тъй като този вид упражнение натоварва дългата глава на трицепса. Така че това, което може да правите, е разгъване с дъмбел над глава, както може да видите и на екраните, или пък френско разгъване отлегнало положение. Аз лично предпочитам френското разгъване отлегнало положение, просто защото го усещам по-добре. Трето изолиращо, стандартно бицепсово сгъване, като в случая тук може да
правите доста различни вариации. Може да правите от изправено положение, от седнало положение, може да правите чуково сгъване, общо взето каквото ви е кеф, може да правите и концентрирано, концентрично или там както се наричаше, защото просто по принцип не го харесвам и не го правя това упражнение, но каквото ви е кеф, каквото натоварва най-добре вашите бицепси, но ако трябва да съм честен и това, което всъщност искам да ви препоръчам, е да правите сгъване за бицепс от седнало положение, което наподобява сгъване от полулег в залата, тъй като това е едно от любимите ми упражнения за бицепс, така че можете да видите и на екраните как аз го изпълнявам. Четвърто изолиращо, разгъване за задно рамо. Това, което може да направите, е отново да намерите, както прегребен с дъмбел, някаква платформа, на която да се подпрете. И това, което трябва да направите, е да разгъвате дъмбела настрани и навън от тялото, за да натоварите задното рамо. Това са упражненията, които исках да ви покажа в днешният клип, изпълнени с дъмбели. Като това, което мога да ви дам съвет, е, че сега по време на карантината, когато трябва да тренираме вкъщи, не разполагаме наистина с много тежести, не всеки от нас разполага с голям набор от тежести и вариации на оборудване, съответно не може да се натоварваме толкова добре, както по принцип в залата, когато си тренираме нормално, то според мен по-добрият вариант за начин на трениране е да тренираме по-често мускулните групи през седмицата, както така ли, че по принцип това е по-добрият вариант, който аз прилагам, но за тези от вас, които се чуете как да тренирате, според мен тренирайте по-често мускулните групи през седмицата, за да може по-често да стимулирате протеинов синтез към тези мускулни групи и съответно да запазите по-ефективно мускулната маса и силата, която сте изградили. И също така за тези вас, които сте пък начинаещи, евентуално да направите някакъв прогрес, защото все пак смятам, че и това е възможно за някой от вас. За мен не мисля, че е възможно, но за някой от вас със сигурност е. Единият вариант е да правите цяло тяло през ден. Като в този случай това, което мога да ви препоръчам, е да вземете по едно-две упражнения за големите мускулни групи от тези, които показах в днешния клип, нали, съответно да вземете по едно-две упражнения за долна част на тялото, за краката, едно-две за гърди, едно-две за гръб и за малките мускулни групи да вземете по едно упражнение, като в случая за големите мускулни групи може да правите по 3-4 серии от упражнения, а за по-малките мускулни групи може да правите по 2-3 серии от упражнения. Повторенията не казвам, просто защото, нали, за всеки биха били различни, както споделих и в началото. Другия вариант, по който може да тренирате, т.е. другия вид сплит, който може да се направите, е тренировки за горна и долна част на тялото, както в случая аз правя. Един ден тренирам долна част, т.е. краката, на другия ден горна, след това почивам и след това повтарям. Като друг подобен вариант е да разделите тренировките на бутащи, дърпащи крака, като това е доста лесно да направите, особено след този клип, като, нали, имате предвид, че днес по този начин разделих и упражненията за мускулните групи, така че в този случай, предвид, че вие ще имате повече почивка между тренировките за мускулните групи, може да си изберете 2-3 упражнения за големите мускулни групи и да правите по 3-4 серии от тях. И по едно-две упражнения за малките мускулни групи и да правите по 2-3 серии за тях. Разбира се, това зависи от това колко сте напреднали, колко искате да се натоварите, с какво сте окей и с какво общо взето, от какво общо взето ще се възстановявате добре. Така че за всеки това би било различно, но смятам, че това е едно добро начало, от което вие може да започнете, с което вие да си систематизирате някаква тренировъчна програма за вкъщи с дъмбели. Надявам се днешният клип да ви беше полезен и интересен, ако е така, знаете, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми, ако все още не сте, и ще се видим в някой друг клип. Peace!